Това ден продължава. Петя Георгиева от Института за пазарна икономика е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Болниците ни са твърде много за намаляващото население. Анализ на Института за пазарна икономика. Имаме подготвени графики и сега ще ги видим в ефир. Да започваме брой лечебни заведения за болнична помощ и брой легла в тях. Но преди да погледнем в конкретиката и вече да анализираме числата, какъв е извода, който правите на база този анализ? Най-основният извод, който можем да видим от финансовите показатели на лечебните заведения са първо, че болниците са твърде много. Те извършват огромно количество дейност. Имаме над 2 милиона хоспитализации само за последната година, което означава, че здравеопазването е силно насочено към болнични услуги. За съжаление, това, което е, как да кажа, което говори за това дали здравеопазването е качествено, не се наблюдава в България. Именно голяма част от услугите преминават извън болничния сектор и едва когато е крайно необходимо и когато вече няма какво друго да се направи за пациента извън болниците, той да бъде приет в тях. У нас тази система е обърната. Явно извънболничната система не успява да отговори на потребностите на потребителите и те търсят услуги в болниците. Имаме много широка мрежа от болници, от лечебни заведения за болнична помощ, не само държавни, а и частни. За намаляващо население през последните години, спрямо, както виждате, спрямо между двете преброявания, населението на България е намаляло с над 1,5 милиона, близо 2 милиона души, но мрежата не се е променила, напротив, тя расте. Има интереси най-различни, които водят до стимули, които пък от своя страна създават това да се търсят повече болнични услуги, да се предлагат такива. Добре, и да погледнем към първата графика. Колеги, може да я пуснете първата графика. Брой лечебни заведения за болнична помощ и брой легла в тях. Какво виждаме на графика? Тук се вижда, че всъщност имаме доста голямо количество и лечебни заведения. Това са на 340 общо болници, от които около 190 са държавни. Тези държавни са както общински, така и чисто държавни, финансирани от държавния бюджет. По-интересно е да се каже, че България е на първо място в средите от Европейския съюз по брой легла спрямо населението. Следващата графика показател ни показва хоспитализациите. Не знам за леглата дали имаме, нямаме, но... Хоспитализациите също са много голямо количество и те на практика са свързани с това, че имаме много болници, съответно и много легла в тях и те предлагат наистина услуги на много, много, много голямо население. Тук можем ли да правим връзка всъщност с недостига и на персонал? Много болници, можем много да направим хоспитализации. Такава връзка, но когато сме изследвали персонала, той не е обект конкретно на това изследване, но сме правили други такива проучвания, които показват, че всъщност в България лекарите са в достатъчно количество, но медицинските сестри, акушерките са всъщност малко. Те не достигат и недостига много, много значителен. За да достигнем средните нива в Европейския съюз на един лекар, с който да работят средно 3 медицински сестри, България този показател в момента около 1:1,1-1,2, но за да достигнем средно европейските нива са ни необходими над 17 000 медицински сестри. Не знам дали може да си представите какво означава това за системата. Да. Това означава, че тя е изцяло оголена от такъв вид персонал. Това означава, че лекарите извършват и такъв вид дейност, тъй като няма кой друг да извършва. Това означава, че медицински сестри на практика, които се обучават в България, не остават да работят у нас по различни причини. Основната от които е заплащането на труда. Те са изключително конвертируеми като професия, могат да си намерят работа много лесно навън. Недостиг има във всички европейски държави, така че България се конкурира с цяла Европа и с целия свят за медицински сестри. И резултатът е, че на практика у нас медицински сестри почти не остават, никой не иска да учи да упражнява тази професия. Нищо не се прави, за да се улесни достъпа до професия после нейното упражняване. И още нещо, понеже отиваме към финал на нашия разговор, ще помоля колегите 6-та и 7-ма графика да пуснете. Става въпрос за печалбата на болниците, което на мен ми се стори доста интересно. Печалба на болници с преобладаващо държавна собственост и преобладаващо общинска собственост 2015-2021 година. Вижда се на картинката, да, че всъщност печалбата расте. Това не е нещо странно, нормално е. По-интересно, че расте в годините около COVID-кризата, което означава, че независимо, че имаше известни ограничения в дейността на болниците по време на COVID, първо, тези ограничения са били доста кратки, второ, финансирането на самите дейности, свързани с лечение на COVID, всъщност явно са били достатъчно
достатъчно добро количество, така че болниците всъщност печелят, така да се каже, от тази пандемия. По-интересно е, че има болници, които са на загуба, разбира се, около една трета от тях. Виждаме график. Загубата е малко по-специфичен показател. Той не върви с една и съща скорост през годините. Влиянията върху него са различни. Но като цяло не можем да кажем дали специално в общински или в държавните загубата е по-типична, тъй като, както знаете, болниците се финансират на база основно на база на клинични пътеки. И държавните болници като по-големи лечебни заведения, това са университетски болници, големи, намират се основно в областни центрове. Те имат тенденцията, така да се каже, да поемат тежки и сложни случаи, такива, които не могат да бъдат услуги, които не могат да бъдат предоставени другаде. И финансовият натиск върху тях е доста голям. Така че е възможно и в големите болници също те да страдат от чисто и просто от финансовия механизъм, който не им позволява да финансират изцяло своите услуги. Много ви благодаря за този анализ. Доста шокиращи са тези данни, в смисъл на това, че доста работа има още да се свърши, а въпрос с липсата на медицински кадри. Основният проблем е, като ми казахте числото 17 000 медицински сестри, които ни трябват, за да стигнем до средноевропейското ниво. Направо съм втрещена. Не знам това дали е възможно изобщо да го случим. Наваксването е изключително трудно, тъй като говорим за човешки персона, за капацитет, за хора, които имат стимули, които могат лесно да напуснат държавата или да се изучат някъде другаде или да получат по-високо възнаграждение на други места. Така че трябва много сериозна държавна политика в следващите години това да бъде коригирано. Благодаря ви много, Петя Георгиева от Института за пазарна икономика в студиото на Твоя ден. Продължаваме темата.